Антон. Добър вечер на Диана Петрова. Поздравление за новата книга. Разкажи ни първо за какво и за кого е Водната кула. Водната кула се отнася за програмисти, не само за програмисти, за всички, които работят в софтуерния бизнес. Вътре има интересни персонажи с разнообразни хобита, като например модни дизайнери, като например риболовци, моторджи и всякакви такива. Идеята на книгата, няма да ви разкрия цялата идея на книгата, но да кажем, само ще зачекна темата. Темата е за това дали хората в бранша се умяват да използват свободата, която им е дадена по един добър начин. Това е най-общо дали. С какво е по-различно от предишните ти книги? Ами, първо с тематиката, защото вътре има доста технически термини, за които естествено съм се консултирала. Също така героите са много и са разнообразни и съм се опитала да ги представя всички в някаква пълнота. Надявам се да съм успяла. Мисля, че други работи няма, иначе съм си аз. А кой беше най-трудният за създаване от всички тия герои? Ами най-трудният беше архиватора. Така съм го кръстила. Той има истински прототип. Това е един мълчаливец, който тайно поправя присъдите в съдилищата на различни хора. И тъй като има реален прототип, и аз никога не знаех какво си мисли този човек, съм си фантазирала върху него, но нали, с идеята да звучи достоверно. И съм го преправила сигурно 4-5 пъти. Как избра точно Водната кула да приюти тази фирма, този стартъп, който да бъде описан в това книга? Водната кула се намираше много близо до компанията Прототип, която съм използвала. И в обедните почивки се разхождах край нея и си мислех дали не е възможно един стартъп да започне не от офис, който се състои в Вестай, а именно от една водна кула като тази. И в един момент реших, че това е напълно възможно. Представих си го и фантазирах си го и се случи. Романа бе избран за финалист за литературния конкурс Развитие. Какви са първите отзиви за неговите читатели? Той вече от известно време и на пазара. Ами, противоречиви са отзивите, защото всички от IT бранша, които го четат, не са свикнали да бъдат наблюдавани. Те са хора, които са свикнали да бъдат зад кадър. И е интересно как биха го приели. Някои хора се опитват да се шегуват с една част от героите. Други са развълнувани и го четат до самия му край. Един колега ми се обади да каже, че не е чел книга от около 3-4 години и за първи път всъщност за 2 дни не е прочел някаква книга, която беше същото признание за мен. Самата ти работиш в бранша, има ли те вътре? Ами, не. Аз съм разглобена във всички герои. Има по една моя черта във всеки един герой, защото иначе няма да е достоверно. Добре, какво си пожелаваш за 2019 в литературно отношение, да кажеш? Ами, първо си пожелавам успех за Водната кула, защото това е един роман, който така ми беше най-на сърце. Много исках да се случи. И другото, което си пожелавам, е почивка. Добре, успех!